Здравейте, аз съм доктор Бакалов, а това е моята история в бяло. Избрах лекарската професия като естествено продължение на действията ми като ученик. Аз от ранна възраст винаги бях с отлични оценки, винаги ми е вървяло учението, обучението и просто естествено продължиха нещата в посока медицина. Започнах с фармацията с презумпцията на това, че исках да съм в помощ на хората, но малко по-далеч от страданията им. С времето обаче осъзнах, че моето призвание е да помагам на хората по възможно най-прекия начин и записах и завърших медицина. Общественото здраве беше като допълнение на медицината. Да, наистина спешно отделение е най-натовареното звено. Избрах да бъда точно там, защото на практика там виждаш цялата медицина, всички спешности и каляваш се като лекар. Просто това е местото, на което се научаваш да овладяваш всички ситуации. Един работен ден на спешния медик минава с много висок интензитет. Наистина, множество пациенти, множество случаи. Изисква се много бързо да се вземат правилните решения, да се извърши правилния медицински триаж и да може да се помогне на възможно най-много хора за най-кратък период от време. Проблемите в системата са доста. Най-големия проблем, според мен, е липсата на кадри. Множество мои колеги, наши колеги и в фармацията, и в медицината излизат в чужбина да работят. По този начин ние оставаме с по-малко хора и наистина голям пациентопоток, малко хора, които да работят. На практика това затруднява и забавя работа на всички ни. Според мен много неща могат да се подобрят, започвайки още от университетите. Трябва на младите лекари да се дават възможности да избират, да бъдат добре платени. Това е много важно, разбира се, като лекар е важно да бъдеш добре заплатен, защото тази професия дава един престиж, който все пак ние трябва да поддържаме и по-добри условия на труд. По-добри условия на труд. В системата на спешната помощ най-основно трябва да се налят повече ресурси. По-голяма сила на ЦСМП, повече линейки, повече колеги. Отделенията трябва да бъдат по-добре организирани, самите спешни звена по болниците. Аз смея да твърда, че в Пазарджишката болница, където работя, отделението е на много високо ниво, по нищо не отстъпваща на софийските болници. Тук е мястото да благодаря на изпълнителния директор на МБАЛ Пазарджик, доктор Темнилов, за това, че никога не щади ресурси за спешно отделение и за нито едно друго звено от болницата. Най-голямото предизвикателство за мен в професионален план е да се съхраним, не само за мен и за колегите, да се съхраним като хора, защото ние ежедневно, спешните медици, се сблъскваме с най-тежките състояния, виждаме неща, които не всеки човек вижда и да се запазим емоционално, психически е най-важното нещо според мен за нас. За съжаление, агресивните пациенти са нещо нормално вече в сферата на медицината, особено в спешната помощ. Причината за това е, че всеки смята, че неговото е най-спешно. Хората не разбират, че на нас са ни нужни години обучение, за да се научим как да извършим правилно един медицински триаж. И когато ние излезем в чакалнята и направим приоритет на наистина застрашаващите състояния, много пъти те агресират, защото смятат, че тяхното е най-спешно, най-важно и най-приоритетно за нас. В рамките на моите дежурства обикновено са големите и тежки инциденти, просто такъв ми е късмета, както казват колегите. Наистина, големите ПТП-та, тежките състояния, повечето от които са в моите дежурства. Това е причината, поради която доста пъти съм се явявал вече по телевизията, да давам информация и сведения за различни инциденти. Наистина, работата в спешната помощ е изключително натоварваща, както физически, така и емоционално. Всеки от нас търси начин, по който така да намери своя отдушник. Лично за мен това е мотоциклетизма. Аз съм моторист, имам 5 пистови мотора. Въпреки че ежедневно се сблъскваме с травматизма
при мотоциклетистите и въобще в пътно-транспортните происшествия. Това е начинът, по който аз се разпускам. Адмирирам всички хора. Просто бъдете внимателни на пътя. Опасна кола и мотор няма. Просто ние, водачите, трябва да внимаваме с това, което правим. Правилата, които всеки моторист трябва да спазва, за да защити живота си и живота на околните, преди всичко е да бъде спазван лимита на скоростта. С тези мощни машини ние многократно надвишаваме лимитите, допустимите лимити за скорост и по този начин застрашаваме не само нашия живот, а и живота на останалите. Няма как призива "пази моториста" да бъде адекватен, когато се движи с 200 км в градски условия. Преди всичко пазете себе си, така и другите ще ви пазят. Освен това, от особено важно значение е да бъдем с пълна екипировка, мотоциклет да бъде изряден и да бъде технически справен. Това са едни от най-важните неща, за да бъде мотоциклетизмът по-безопасен. Като цяло мотоциклизмът не е опасен, но е изключително толерантен към грешките, допускани на пътя. За съжаление, ако инцидента с мотоциклет вече е настъпил и вие сте водача, който е пострадал, най-важното нещо е да не бързате да се изправяте. След като сте претърпял инцидент, много често проблемите настъпват след няколко минутки. Останете на земята, уверявайки се, че не сте на пътното платно, където може да ви удари друг водач, и изчакайте екипа на спешна помощ. Бързината за ставане и за поглеждане мотора, как съм обикновено, води до допълнителни проблеми. Самият аз съм ставал участник в пътно-транспортни происшествия. Изпусках и аз като други мотористи един завой. След като паднах, най-важното нещо е да запазим самообладание, да осигурим място, на което се намираме, да не бързаме да ставаме, да не застрашаваме живота на останалите. Просто останете в банкета, обадете се на спешна помощ и изчакайте да дойдат да ви вземат, за да ви направим адекватен преглед. За съжаление, броят на пострадалите мотористи в първите летни дни винаги е много по-голям, отколкото през останалата част на годината. Не забравяйте, че след опесъчаването през зимата, за да имаме сцепление с автомобилите си в снега и леда, много трудно този пясък се чисти от улицата. Мотористите нямаме търпение да излезнем, нямаме търпение да покараме мотоциклетите си в първите топли дни, но точно тогава ние сме развълнувани, пътя е студен, настилката е неподходяща заради пясъка и най-често стават инциденти. В работата си доста често в последно време наблюдавам тенденция на това употребили алкохол водачи да се качат на мотоциклети. Имайте на предвид, че първо, алкохола забавя многократно реакциите и независимо на какво моторно превозно средство се движите, не бива да го управлявате. Не случайно законът е такъв, колкото и ние да си мислим, че сме в състояние да управляваме, не сме. Мотоциклетизма е изключително опасен, когато съзнанието ти е замъглено. Ако не се чувствате добре, просто не излизайте. В този ден не излизайте с мотоциклета си. Адреналинът, който носи бялата престилка, и адреналинът, който носи коженото яке, са сходни, но независимо дали носите каска или маска, преди всичко трябва да бъдете хора. Карането на мотоциклет дава чувството за свобода и за сила. Няма друга машина, която да дава такова преживяване за толкова кратко време. Това е един чудесен начин човек да разпусне, стига обаче да го прави разумно. Разумно каране означава да се наслаждаваш на всеки момент, спазвайки основите на закона, спазвайки правилата за движение и пазвайки всички около тебе, включая и себе си. Много често, при дълги преходи особено, многократно мотористи сме застрашавани от останалите водачи на движението, които не ни виждат или предприемат маневри без да се съобразяват с нас. За съжаление, това е част от мотоциклетизма и ние трябва да бъдем винаги на щрек, че е възможно някой от останалите участници да допусне грешка, с който да застраши нашия живот. Мотоциклетизмът е хубаво, но и скъпо хоби. Въпреки всичко, безопасността цена няма. Винаги носете подходящо облекло, каски, ръкавици и спазвайте правилата за движение. Видно от облеклото, което нося, мотористите носим противошокови кори, вкарани в якитата, дънките и гърбовете ни. От изключителна важност е да се знае, че якето и въобще облеклото само по себе си пази при парзалене на моториста по асфалта или по терена извън него, но не и при тежък челен удар.
независимо с какво облекло сте, независимо колко ви е скъпа каската, при челен удар кинетичната енергия е толкова висока, че няма какво да ви спаси. Най-често настъпващия травматизъм, дори при ниска скорост, е охлузването. Имайте на предвид, че ако сте без подходяща екипировка, ще получите те наречената от нас мотористите асфалтова екзема. Де-факто ще бъде цялата ви кожа свлечена, което ще доведе до много болки и до пролежаване в лечебно заведение.